Той знае, че желязото се кове докато е горещо. Аз обичам нашия занаят, традиции. Мисля, че е част от изкуството. Знае и, че изкуството оставя следа. Аз съм част от театрална група Столивуд. Америка си има Холивуд, Индия Боливуд. Ние си имаме вече и Столивуд. И вярва, че чрез личния си пример може да допринесе за по-доброто бъдеще. Злото е заразно, доброто също. Той е Георги от Столипиново. В сърцето на Пловдивския квартал, между звука на чука и пламъка на огъня, 23-годишният Георги учи занаят. Не само как се работи с желязото, а как се кове характер. За мен е важно да помагам в работилницата на баща ми, защото смятам, че това е мой дълг. Когато не е в работилницата, Георги е на сцената. Циганин съм. Детството ми босо прошумя с катун под нощи хладни. Ала нож в джоба аз не нося. И не дадна кон да ти открадна. Актьорите от Столивуд разчитат на дарения от публиката. Репетират в сградата на местното читалище, където няма сцена, но пък има много ентусиазъм. Нашите стени са галерия. А сцената ни между градината и асфалта. Искам да помагам на младите деца в квартала, който живеят. Мечтая да живея в чиста махала. И да сме обединени, да си помагаме заедно и да се подкрепяме. Заедно можем да постигнем много повече. Един за всички и всички за един.